Здравей, агънце златно! Тук отново е твоята любима Леля Ася и днес ние ще пеем отново една много хубава песничка. И както виждаш, тук е нашата баба, за която ще пеем. Това е бабата, която прела 3 недели. Нали? Ти я знаеш тази песничка? И ето тук как преде. И тук вече е изпрела малко. И ще видим какво ще стане после. Дали ще успее да направи сукман и риза. Нали? Хайде сега да видим какво става в песничката, където баба прела 3 недели. Прела баба 3 недели. Прела баба 3 недели. Та изпрела 2 кадели. Та изпрела 2 кадели. Насновала 3 граненка. Насновала 3 граненка. Изтакала 2 лакета. Изтакала 2 лакета. Седнала е вън на прага. Седнала е вън на прага. Риза крои, сукман стяга. Риза крои, сукман стяга. Пусто платно не излиза. Пусто платно не излиза. Ни за сукман, ни за риза. Ни за сукман, ни за риза. Грабна баба, кроилата. Грабна баба, кроилата. Скрои гащи за котака. Скрои гащи за котака. И така баба накрая вместо риза и сукман, какво направи? Гащи за котето. За друго не останало. Нямало достатъчно за нищо друго. Нямало достатъчно платно. И така баба обаче няма да остави платното да стане за резил, нали така? Тя ще го използва за нещо. И направила гащи на котето. Браво, бабо, много си умна. И си много сръчна. И виж каква хубава престилка имаш. И така, любов моя, обичам те от баба и от Леля. Много целувки и до следващият път. Чао, чао!